Едно от местата, където можете да се спасите от летните жеги и да намерите спокойствие и прохлада, е плувния комплекс в град Червен бряг. След като беше основно ремонтиран през 2007 година, реновираният плувен комплекс е любимо място за жителите на Червен бряг и региона. Комплексът разполага с 2 басейна, съблекални, медицински пункт, водата е винаги топла и чиста. На 22 август от 11 часа Община Червен бряг организира състезание по плуване за ученици от 1 до 12 клас. Всеки желаещ може да се запише за участие до 17 август в медицинския пункт на плувния комплекс. Екип на телевизия Етарава посети плувния комплекс броени дни преди състезанието. Здравейте, представете се. Здравейте първо, казвам се Стефка Томова и съм касиерка в момента на плувния комплекс. Знаем за предстоящото състезание. Колко души са се записали до сега? Колко деца? До момента са записани 22 деца от различна възрастова група. Надяваме се да има и повече. В кои дни има най-много желаещи да посетят плувния комплекс? Най-много са посещенията в събота и неделя, почивните дни и когато е по-топло, имаме и през седмицата посетители доста, но за сега е. След като общината намали цената на билета, вижда ли се някакъв ръст в посещаемостта? Пак си има посещения, както имаше и преди това. Имаме посещаемост. Повече млади хора ли посещават комплекса? Да, определено. Определено повечето млади хора. Ученици също има и по-големи, но и възрастни сме имали. Доста възрастни. По ваши наблюдения, понеже видях, че в бъдещото състезание, в предстоящото състезание са разпределени учениците в 4 възрастови групи. От коя възрастова група забелязвате вие най-много? От 1 до 5 клас или напротив от 10 до 12? Може би някаква междинна възраст, според мен. Може би на тая възраст, някъде 13, 14, 15 годишни. Може би от тая възраст има повече желаещи. Поне така са ми наблюденията. Какво бихте посъветвали онези, които се колебаят дали да застанат пред компютъра или да дойдат тук? По-добре да заповядат на басейна. Тук е приятно, имаме си всякакви условия, имаме си бар, заведение. Водата е много хубава, чиста, топла, приятна. Условията са чудесни. Здравейте, представете се. Аз съм Йордан. Харесва ли ти водата, Йордане? Да, много. Хубаво ли е на басейна? Хубаво е чисто. Добре. Водата. И е топла водата? Да. Кое е най-хубавото на този басейн? Качеството на водата ли? И че е голям, има да се плува. Добре, ти от колко години плуваш? Не помня. От много отдавна? Горе-долу. Ще участваш ли на състезанието на 22-ри? Не знам. Не си решил още? Да. Добре, ще решиш. Айде ти да кажеш, как се казваш? Иван. Ти си ми я даш. Ванка, как е на басейна? Хубаво ли е? Да, доста. Кое най-много ти харесва? Водата, големината, всичко. Добре, в кои дни предпочиташ да идваш? В топлите. Имах предвид през седмицата или събота, неделя? Нямам предпочитание. Когато реша. Когато ти се идва? Да. Добре, на състезанието какво ставаш? Участваш ли? Не съм решил. Добре, да знаеш, че ще има награди. Добре. Аз казвам Росен. Харесва ли ти на басейна? Да, супер. Кое е хубавото на басейна? По-голямо от другите в града. Чистичко е, водата е топла, няма навалица. Откак намалиха цената? Пак по-добре, по-евтино е. И пак еднакво като преди. Добре, по-хубаво ли се плува тук, отколкото на другите? Да, защото няма толкова хора. Ти отдавна ли плуваш? Може да се каже. От колко години? От 5 годишен. За състезанието чул ли си на 22-ри? Да. Смяташ ли да участваш? Не е сигурно още. Не си решил? Да.
Кое е по-хубаво, пред компютъра или на басейн? На басейн. Разговаряме с госпожа Стоянова, директор на дирекция хуманитарни дейности в община Червен бряг. Здравейте, госпожа Стоянова. Здравейте. Разкажете ни повече за събитието, което предстои да се състои на 22 август тази година. На 22 август 2012 година в плувен комплекс Червен бряг ще се проведе състезание по плуване за ученици от 1 до 12 клас, организирано от община Червен бряг. Всеки желаещ може да се запише до 17 август в комплекса, в медицинския пункт. А как ще протече надпреварата? В 4 възрастови групи от 1 до 5 клас, 6, 8, 9, 10, 11 и 12. Момчета и момичета. По-отделно? Да. Добре. В духа на Олимпиадата, това ли ще бъде спортното събитие на Червен бряг? Ами за сега да. А ще има ли награди за спечелили? Осигурени са символични награди за всички участници. Ако търсите прохлада в летните жеги, не пропускайте да посетите плувния комплекс в град Червен бряг на 22 август и участвайте в състезанията.